Младите волейболистки на Левски обърнаха матча от 0 на 2 до 3 на 2 гейма на финала срещу Славия София. В матча за третото място в присъствието на селекционера на жените Иван Сеферинов и на президента на Българската федерация по волейбол инженер Данчо Лазаров, младите състезателки на Казанлък спечелиха с 3 на 0 срещу миналогодишния първенец ЦСКА. Отличен матч направи Радостина Маринова, която бе непробиваема през центъра и завърши с 13 точки. 11 добави Диана Казакова. Топ реализатор в матча бе Мадлен Рашева от ЦСКА, която записа 14 точки. Освен купи и медали бяха връчени и индивидуални награди. Най-добър нападател е Александра Миланова от Славия. Най-добър разпределител Гергана Георгиева от Левски. Най-добър изпълнител на сервис Моника Кръстева от Левски. Най-добро либеро Златена Салабашева от Казанлък волей. Най-добър център Радостина Маринова от Казанлък волей. Най-полезен състезател е Моника Кръстева от Левски. Специална награда имаше и за президента на домакините от Казанлък волей Васил Аргиров, като лично шефът на Българската федерация по волейбол инженер Данчо Лазаров му връчи специална статуетка за приноса му към развитието на волейбола.